Защо Южна Африка е просто рай за българските мафиоти и как така в официалните им езици има букви като... Аз съм посещавал тази държава със семейството ми и ако останете до края на видеото, ще видите как съм изглеждал на 11 години. Преди това обаче, давайте набързо в коментарите за коя следваща страна искате да направя 50 невероятни факти. Вие решавате изцяло. Сега обаче се пригответе, защото ще говоря на африканс. Ено исюхерет омиол коптем. Забелязахте ли тънката прилика с холандския? И защо нямаше... Ще разберете след малко. Република Южна Африка, логично, се намира в най-южната част на Африка. Бреговата й линия е над 3000 км и така тази държава има излъз и на Атлантическия, и на Индийския океан. Често я наричаме ЮАР от Южноафриканска република, но по-правилно е да се каже РИУА – Република Южна Африка. Площта на страната е главозамайващите 1 220 000 квадратни километра, което се равнява на тази на Франция и Испания взети заедно. Или пък казано друго яче, 11 пъти по-голяма от България, като 99,7% от това е суша. Историята на Южна Африка започва като колония на Португалия, но пък холандците са тези, които установяват трайно общество там. Затова и езика африкаанс много прилича на нидерландския. След това пристигат и британците, като допълнително разширяват територията. Но през 19 век се случва немислимото. Откриват злато и диаманти там. Както се сещате, започва се поредица от войни и насилие за тези ценни суровини и общо взето всичко приключва чак през 1994 година с избирането им на първия президент – Нелсън Мандела. Той е изключително интересна личност, която прекарва цели 27 години в затвора, а след това оглавява нацията. Че дори има и ефект кръстен на него. Пишете ми набързо един коментар, ако желаете 50 факта за Нелсън Мандела. Южна Африка е единствената държава в света, която има не една, не две, а цели 3 столици. Кейптаун е законодателната, Блумфонтейн е съдебната, а Претория е изпълнителната. Най-големият град обаче е Йоханесбург със своите 10 милиона жители. Населението на Южна Африка като цяло главоломно расте и те вече са над 60 милиона души, като 80% от тях са от негроидната раса, 9% са от европеидната, а останалите са микс. И между другото, 80% от всички са християни, което за Африка си е страшно много. Като изключим неофициално застъпените езици, които са над 30, страната официално има 11 езика. Доста говорими от тях са Исизулу и Исихоса. Това са тези езици, в които има щраквания. Нека чуем как звучат. Ngifunde isiZulu kuqala enyuvesi ngoba lapho besifunda siqhathanisa. Molweni ndingumXhosa qho. Igama lami nguZoliswa, ndizalwa kwaSitsumo. Elinye igama lami nguNoxolo, В химна на Южна Африка, между другото, има думи от 6 езика. Английският също е основен и почти всички там го говорят, но той се използва предимно за медии, бизнес и в политическите среди. Това означава, че почти всички южноафриканци свободно си владеят 2 езика. ЮАР има супер младо население. Според официалната статистика, средната възраст на хората там е само 27 години. Само на бързо сравнение. Средната възраст на хората в Съединените щати, например, е 38 години. В България е 45. В Германия е 44 години и рекордьорът в тази статистика е Япония с 48 години средна възраст на населението. Тоест, доста състаряващо. Въпреки младото си население обаче, Южна Африка много често оглавява класациите по безработица в световен мащаб. В първата половина на 2023 година там безработни са около 33% от населението.
което си е наистина феномен. Общо взето по много икономически показатели, държавата ЮАР затъва все повече. Там престъпността и бедността се покачват всяка година и все повече хора остават на улицата. Всички казват, че държавата няма нищо общо с това, което беше по време на управлението на Нелсън Мандела. Това момче с голямата камера, което виждате на вашите екрани, съм аз. Явно наистина от малък влогърството ми е в кръвта. Когато бях трети клас, посетихме ЮАР с семейството ми, мисля, че беше около 1996 година, и това пътуване ще го помня вечно. За първи път тогава видях крокодили на живо. Не този, не съм толкова смел, а ето този тюфлек. Също така за първи път храних жирафи. Докоснах се до златна руда. Опитах се да отчопля от нея, не стана. Общо взето неща, които тогава наистина по тези времена бяха много различни. Валутата на Южна Африка е африкански ранд, като на лицето на всяка банкнота е Нелсън Мандела, докато на гърба е различно африканско животно. Наистина имат много красиви пари, като един ранд в момента е около 10 стотинки. Забравих да ви спомена, че може да пазарувате с моя линк в Озон. Просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash преди всяка покупка или го отсъкнете от линкчето в описанието. Наистина не ви коства нищо, но така помагате много на канала, за което ви благодаря. Иначе, промокода за Ardess си остава The Clashers. Преди малко се заговорихме за диаманти. И трябва да ви кажа, че в миналото ЮАР е била отговорна за 40% от световният им добив. В момента обаче дава едва 6-7% от диамантите в света. И то предимно благодарение на огромна мина, наречена Венеция. Много български мафиоти предпочитат ЮАР за бягство, тъй като връщането им оттам след преследване от закона е почти невъзможно. Там те се регистрират като търсещи убежище и почти никоя друга държава по света не може да ги пипне и да ги екстрадира. Отделно, по-заможните могат да получат и имунитет и да си развиват собствен бизнес. В ЮАР има доста големи нива на социално неравенство, корупция и огромен риск от заразяване с СПИН, който между другото представлява много голям проблем за правителството. В по-провинциалните райони пък преобладават глад, бедност, липса на инфраструктура и болести. Най-южната точка на страната се казва Кейп Агьолас и точно това е мястото, където Атлантическия и Индийския океан се срещат. Там между другото се пада разделителната линия между двата мощни океана и много често климатичните условия могат да бъдат крайно непредсказуеми. Аз, моля ви се, исках да се къпя в морето с плавници. В ЮАР се намира вторият по височина водопад в света – Тугела. Реално той би трябвало да изпревари първият в света – Angel Falls, но пада на няколко тераси, а не наведнъж. Въпреки това, според Уикипедия, Тугела е на първо място, макар да е малко спорно. Това на вашите екрани е Suncus Infinitesimus, или, казано просто, един от най-малките бозайници на целия свят. То тежи само 4 грама и може да бъде намерено единствено на африканския континент. Има един мит, че Йоханесбург всъщност е най-голямата изкуствено посадена гора в света. Реално градът е наистина страшно зелен, а през определени периоди в годината дори лилав, благодарение на дървото и якаранда. Наистина красива гледка. Градът е построен в пустинно-степен район и погледнат от сателит изглежда като зелено петно. Наистина хората там са посадили над 6 милиона дървета и имат претенциите за най-голямата изкуствено посадена гора. Но всъщност, реално, това са просто дървета по улиците. Затова не им го признават. Знаехте ли, че всъщност Йоханесбург е разположен на над 1700 метра над морска височина и се счита за икономическият хъб на държавата? Кейптаун, вторият по големина, пък е туристическият. Там се намират така известните Table Mountains, или плоските планини, наречени маси. За тези от вас, които искат да посетят тази държава, забравих да кажа, че движението там е наобратно, като в Англия. Един от любимите деликатеси на местното население в някои части на страната е пържен мупански червей,
който всъщност представлява една голяма пеперуда и е доста богат източник на протеин. Националното им ястие обаче се нарича боботи. Това представлява печена кайма с подправки и яйчен топинг. Южна Африка се смята за топла страна и това е така. Но не трябва да забравяме, че се намира доста близо до Антарктида. За това свидетелства цяла колония от пингвини на Болдърс Бич. Всяка година те идват да гнездят там. Това на вашите екрани е най-голямата дупка в света, изкопана на ръка, без каквато и да е механизация. Тя е цели 240 метра дълбока и в нея някога е имало диаманти и злато. Всичко, скъпи приятели, се копало на ръка. Днес в нея има нещо като езеро. Така, отново неусетно стигнахме до средата и ако всичко от тук ви е било интересно, пръснете по един палец нагоре в подкрепа. И останете до края, защото следват такива шокиращи неща, че... Знаехте ли, че природният парк Лимпопо, който се простира на териториите на Зимбабве, Мозамбик и Южна Африка, е най-голямата защитена зона на планетата? Неговата площ е 37 500 квадратни километра, което се равнява горе-долу на Нидерландия. Той е известен като паркът на мира и се очаква до няколко години да достигне до 100 000 квадратни километра. Може би много от вас са наясно, но трябва да го кажа. На територията на ЮАР се разполага цяла една отделна държава. Става въпрос за кралство Лесото, което въпреки че отделна страна, се намира точно в центъра на ЮАР и е заобиколена от нея. В света има само други два подобни случая и те са Ватикана и Сан Марино и двете в Италия. Знаехте ли, че в Южна Африка живее племе, което се заселва за първи път в страната преди още 24 000 години? То се нарича Коисан и е едно от най-древните племена на планетата. А хората от него все още си предават от поколение на поколение доста древни умения. Това на вашите екрани е дворецът на изгубеният град. Най-големият тематичен хотел в целия свят. А този малкия с камерата отново съм аз, докато го разглеждаме. За първи път там видях басейн с изкуствени вълни. Още през 1996 и бях силно впечатлен. В миналото на тази държава британците са водили супер расистка политика, въпреки че робството е вече било преустановено. Африканците били изтиквани в много мизерни квартали и дори контактът с белите бил тотално забранен. Може би затова те днес си отмъщават и белите всъщност са малцинството там. Хора, само да ви кажа, че в миналото дори имало пейки само за бели и то така видно обозначени със знак. Смятайте за какво деление е ставало въпрос. Имало е плажове за бели, таксита за бели и всичко разбира се с огромни табели да се знае, да не се обърка някой черен. Смятайте, ако днес сложите някъде такава табела, какво чудо ще стане. Знамето на Южна Африка е с нестандартната U-образна форма, която символизира обаче единността на южноафриканския народ. Белият контур подчертава връзката с Европа, докато жълтият – златото. За разлика от повечето африкански държави, ЮАР защитава гей правата и дори в конституцията им е забранено дискриминацията на база обратна ориентация. През 1998 година дори започват да пускат хомосексуални и в армията. Колко от вас са чували за БРИКС? Това е алианс от държави, които между другото напоследък имат доста голямо влияние в световната икономика. Съюзът представлява 42% от световното население, защото членките му са Бразилия, Русия, Индия, Китай и Южна Африка. Наскоро Бангладеш, държава с население от 170 милиона души, също поиска да се присъедини. Знаехте ли, че ЮАР е единствената държава в света, която сама е създала и след това сама си е унищожила целия ядрен арсенал? Тъкмо когато страната разполагала с 6 атомни бомби и започвала работа по 7-та, изведнъж на управлението им щукнало, че трябва да се откажат от всичко и да ги унищожат. Така и става през 1989 година, къде сами им хрумнало, къде САЩ им помогнали да размислят.
Преди около 2 милиарда години на територията на Южна Африка пада метеорит 2 пъти по-голям от този, избил динозаврите. Това се води като най-големият и най-стар подобен удар в историята. Кратерът му се нарича Вредефорд Доум и е с диаметър от 70 км. Знаехте ли, че Илон Мъск всъщност е южноафриканец, роден в Претория? Също така, авторът на Властелина на пръстените, Толкин, е роден в Блумфонтейн, отново ЮАР, през 1892 година. В Южна Африка се намира единствената улица в света, на която са живели двама носители на Нобелова награда. Това са Нелсън Мандела и Дезмънд Туту. Улицата се нарича Вила Кази и се намира в Йоханесбург. В ЮАР може да видите единствената кръчма в света, която е разположена в дърво. Да, много правилно чухте. Големият баобаб е името й и дървото е на над 6000 години. В така наречената кръчма могат да се съберат около 15 души. Най-големият диамант в света е открит в Южна Африка. Той е цели 621 грама и може да го видите в перспектива в нечия ръка. Наистина огромно нещо. Текущият собственик е кралят на Англия, Чарлз III, но в името на короната. Ако случайно искате постоянно да научавате такива интересни факти, то абонирайте се за канала. Или пък си вземете някои от книгите ми. Това тук е серията Топ мистериите, в която има страшно интересни загадки, а най-новата се казва 50 невероятни места в България. Тук ще откриете много готини идеи за пътувания и с по-малко известни места на нашата родина. Може да ги намерите в книжарниците или от линкчета долу в описанието. Благодаря ви! Едно от най-ранните свидетелства за човешката еволюция може да бъде видяно в Южна Африка. В пещерата Стеркфонтейн са открити скелети на хора на над 2 милиона години. Интересен факт е, че в околността има още и вкаменелости от динозаври. Кой би повярвал, че най-луксозната ЖП линия, след разбира се може би Ориент Експрес, се намира в Южна Африка. Супер луксозната композиция тръгва от Йоханесбург и пристига в Кейптаун, но пътуването отнема цели 3 дни и е около 3-4 пъти по-скъпо от билета за самолет, например. В някои вагони обаче има цели спални, както виждате на вашите екрани. В момента виждате мостът Блоукранс и от него може да се насладите на най-високият комерциален бънджи скок в света. 216 метра. Реката отдолу се нарича Стормс или буря. Смятайте за какво преживяване става въпрос. Миграция, която може да се види от космоса. Това е така известният маратон на сърдините. Пасажът може да достигне до 15 км дължина, 4 км широчина и 50 метра дълбочина. Преди малко ви споменах за Table Mountain край Кейптаун. Знаехте ли, че тя е на над 260 милиона години и все още е някаква загадка как така е толкова отсечена и равна? Издига се на около 1000 метра надморска височина и е една от топ атракциите за посещение на града в подножието. Южна Африка е един от най-големите производители на макадамия. Онази скъпа и голяма ядка. Отделно там се намира и най-дългата улица на винопроизводителите в света. 850 км и се нарича Road 62. Южна Африка държи рекорда за едно от най-евтините световни първенства по футбол в историята. Те са инвестирали само 3 милиарда в Мондиала през 2010 година, но така се превърнаха в първата африканска нация домакин. Само за сравнение, катарците, ако си спомняте, изпраскаха 220 милиарда долара. Е така. Знаехте ли, че първата трансплантация на сърце се случва в Южна Африка и то още през 1967 година? Между другото, имат много напреднала медицина. Това го знам от дядо ми, който е лекар и е работил там дълги години. Ето ви още един интересен факт. Онези прахосмокачки за басейните, известни като Creepy Crawlies, са изобретени през 1974 година от южноафриканец. Завършваме с просто приказни гледки над един от най-големите каньони в света, който естествено се намира в Южна Африка. В много отношения е смятан дори за по-красив от Гранд каньона в САЩ.
Ако видеото ви е харесало, давайте по един палец нагоре. Пък ако искате да ударите едно дигитално рамо, може да използвате бутона Thanks, който се намира тук някъде долу. Абонирайте се за канала и се присъединете към най-голямото YouTube семейство на България, като цъкнете на кръгчето с моята снимка тук горе и след това пръснете една камбанка, за да получавате известие, когато кача нещо ново. В случай, че пък разполагате с още свободно време, което искате да запълните с интересни знания или пък факти, цъкайте на някой от тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!